Накосам от смъртта, ние ще ви срещнем сега с една жена, която живее втори живот след сблъсък. Той изглежда като от екшен филм, изглеждат зрелищно тези кадри, но са изключително жестоки. Жената, която си кара абсолютно по правилата в нейното си платно, е посрещната. Виждате, челно я блъска. Тази излязла от всякакъв контрол кола. Тя пък е управлявана от 19-годишен шофьор. 30 минути по-рано той е ходил да я регистрира в КАТ Видин. Това е един от основните булеварди в града. Вдигна много висока скорост. Освен това на задната седалка на този 19-годишен има, доколкото разказвахме, и непълнолетни. Но Биляна Борисова сега е при жената, която е пострадала, при Ирена Парашкелова, и ще ни срещне с нея. После ще поставим всички тези болезнени въпроси, свързани с убийствата по пътищата, и на събеседника ни. Ще видите кой е той след малко. Биляна, добро утро! Добро утро от Видинската болница. С нощи всъщност жената беше настанена тук, защото не се е почувствала добре. Тя е с фрактура на ребро. Всъщност Ирена се е връщала от работа. Мислили сте да минете през магазина, когато е връхлетяло автомобила върху вас. Какво се случи? Какво си спомняте? Спомням си как един черен автомобил с бясна скорост летя върху мен. Значи той летеше, той не караше. Толкова силен удар беше, че просто аз не знам как съм останала жива. Не мога да го опиша. Това е. Живеете втори живот. Втори живот живее. Просто късмет съм изкарала. Много силен удар беше. Нещо страшно. Преживяното не може да се опише с думи. Вие как бързо ли карахте? Видяхте ли? То станало за секунди пред мен. Значи за секунди стана. Той пред мене. Но как излезна от другата страна, просто не мога да си го опиша. Бях с колан, съвсем леко карах. Аз по принцип не карам силно. Така че цял живот съм спазвала законите. И някой изведнъж да дойде и да те убие на място, не знам, нямам думи просто. Нямам думи. Бих искала да благодаря на всички хора, които ми помогнаха в този труден за мен момент. Много им благодаря. Тези, които са се притекли на помощ на мястото на инцидента. Да, тези, дето са се притекли на помощ, бяха много хората. Много. И възмутени чувах как викат, как. Просто нямам думи. Освен фрактура на реброто, вие вчера не се почувствахте добре. Казахте ми, че ще отидете на лекар и днес ви намираме в болницата. Как се чувствате? Значи, как коленете ми са подути, ръката ми, челото ме боли, гърдите ме болят. Значи, болките са страшни. Но благодаря на Бога, че съм се разминала само с това. Трудно ми е дишането и говоренето, може би заради реброто, дето е счупено, но надявам се да не получа осложнение. От това се страхувам, не от друг. Срещнахте ли се с това 19-годишно момче? Казахте ли, той каза ли ви нещо? Видяхте ли го? Значи аз видях трима души, дето двама ги превързваха с много леки наранявания. Никой не каза поне: извинявай, Лелю, или извинявай, како, или госпожо, или няма значение. Не. Никой не се обърна към мен. Какво бихте казали на всички, които са на пътя и толкова често виждаме, срещаме се с такива страшни катастрофи, за съжаление, и с смъртни случаи? Бих казала да не бързат. Бих казала да карат по-внимателно, защото живота е много ценен. Няма по-ценно нещо от живота. Няма смисъл от бързане, от такива страшни катастрофи. Бих искала това да спре. Това е убийство на пътя. Просто нямам думи.
Този младеж, 19 годишни, около 30 минути преди това е регистрирал автомобила си в КАТ и след това се е случил инцидент на него. Ако го видите, какво бихте му казали? Бих му казала да е по-внимателен. Бих му казала, че живота не е само каране в коли и каране на скъпи коли. Живота е борба, трябва да се докаже като човек и после да мисли за други неща. По-внимателно да се кара. Това е най-важното, за да оцелееме. Ще търсите ли правата си в съда? Ще си търся правата в съда. Няма да остава така нещата. Това е. Пожелаваме ви бързо възстановяване. Прокуратурата първо се чакат и експертизи от самата катастрофа. Ще реши какво обвинение ще повдигне на 19-годишния младеж. Биляна, благодаря ти. При мен е Алексей Кисияков.